Нагоре се качи твоята семчица, де ебат. Патрони, бе! Доста хора, аз съм Джани Стилов и днес отново ще играем виртуална крейница в играта Call of Duty Cold War Prop Hunt. Какво е това? Буквално това е виртуална крейница, игра на PlayStation 5, играта е мултиплеер, имаме 3 рунда по 4 минути и на всеки 30 секунди има по едно посилване, за да може хората, които ни търсят, да се ориентират долу-горе къде се крием. Та един път ние сме предмет, един път ние сме човек и търсим предмети за убиване. Абе, останете до края на клипа и не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми. Ето сега примерно сме този предмет, имаме право да оставяме по 3 клонинга. Това какво означава? Ето така, 1, 2, 3. Имам право и на 3 смени, да се смени на друг предмет. Тоест аз като натисна копчето не знам какъв предмет ще ми се падне, всичко е на случайен принцип, да смяна. Добре, падна ми се, това е такова коще за пране. Няма да видим и тук няма ли да мога да застана. Ето ще застана тук и ето тук, така ще направим едно до друго. Макар че тук не би трябвало да има коще за пране, но както и да е, ще видим дали ще ни забележат. Колко замириса на дрехи, бе, мръсни дрехи. Един от нашите вече умря. Така както казах, на всеки 30 секунди има по едно посвиряне. Първото посвиряне ще е точно след 12 секунди. Добре, не видяха. По това посвиряне хората се ориентират долу-горе къде се крием. Една секунда до следващото посвиряне. Та имам и право на още една смяна. Пак не знам какъв предмет ще ми се падне. Добре, ние сме на второ място по точки, пишем се BMW 46. Та каква е целта на играта? Целта на играта е, когато сте предмет, съответно да останете жив до края на играта, който ви носи точки и съответно да се местите на различни места без да ви забележат, това носи много точки. 3 секунди до следващото посвиряне. За сега не знам как тук не ме забелязват, по принцип на този мап, на тази карта с яхтата, тук няма кошчета за пране, но явно хората са слепи и не виждат. Та играта е много интересна. Сега, когато свърши този рунд, след това ние сме човек и търсим предмети, но лично за мен е по-интересно аз да съм предмет. Чакайте да се раздвижа малко, да видим. Я, ако скокна и така във въздуха. 5 секунди до следващото посвиряне. Добре, за сега тук никой няма. Я да дойдем насам. Още един от нашите умря, останахме само трима. Мисля, че някой идва насам. Я е така да застанем тук. Да, ето идва човек. Не, бегай. Бегай! Бегай! Абе, брат, скачай! То как не ме убива? О, не, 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 забелязан съм, много лошо съм забелязан. О, не, о, не, о, не, о, не! Скачай! Как толкова време не ме убиха, бе? Та добре, скъпи приятели, за жалост убиха колегата ни, резултата е 0 на 2 за отсрещния отбор, той е за другия. Сега ние ще бъдем човек и ние трябва да убиваме предмети, да търсим предмети. Надявам се да убия поне един предмет, за да си го върна. Ако не убия един предмет, обещавам да изпия, т.е. да изям. Да изпия, да изям, как се казва, да изям или да изпия една супена лъжица със соев сос. Ай, да видим кошта. Ако не убия един. Ако бия един поне, няма да ям. Така, имат там 30 секунди да се скрият, но то пък какво се върти, бе? Е, норофена ли те хвана, бе, човек? Айде да почваме. Дай да видим първо горе в спалнята има ли някой. Аз винаги идвам насам към спалнята, не знам що така. Така, добре. Тук няма никой. Я да слезем тук на...
Ела, ела. Ела, ела. Аре, бе, брат! Абе! Удари си! Бе, брат! Абе, стика, бе! Той скара... Бах ти късмета! Нямах патрони в е това голямото. И пак нямам! Това е... Убих един. Един убих. Добре. Добре, но нищо. Аз пак ще ям такова лъжица с соев сос, за да става забавно. 5 секунди до следващото посилване. Има още 5 предмета. Моя отбор не са много добри, за жалост. Добре. А. Продължаваме насам. Я чакайте, аз ще дойда насам да проверя, защото никой не се сеща да дойде насам да провери басейно има ли някой. Ела, ела. Къде избяга? Къде избяга? Къде избяга? Ето го. Ей, бах ти за шеметяването. Това е клонин. Може и на... Сам да е избягал. Я да се качим не сам. Добре, някой има тук. 100% има някой тук. Близо. Май там видях някой. Но не съм сигурен. Не, тук няма никой. Това са клонинг. Окей. Тук за сега няма никой, има още 3 предмета за убиване. Ай! Ела, ела. Ела, ела. Ха-ха-ха, убих втори! А така. Ето код за да хвърля на граната. Добре, там няма никой. Макар че... Аре бе, брат! Аре, че имам патрони, бе! Пак ли нагоре са качи твоята семчица, де ебат? Как го изтървах това ся? 2 предмета изтървах, но маят, ето затова заслужавам да... Лъжица със соев сос, ето. Ето, не можах да го убия. Добре, скъпи приятелите, обещанието си обещание. Сега ще хапна една лъжичка с соев сос. Обещанието си обещание, скъпи приятеле. Лъжица. Що си казва лъжица? Що от много лъжи ли? Лъжица. Лъжица. Една лъжица. Женски род. Лъжица. Значи жените вече са лъжици. Що от много лъжат. Добре. Както и де, да не се разсейваме. Унисос на маги, соев сос, соленичък, кап. Ба, това е много соев сос, бе. Не знам колко мога да видите на камерата, но сложих бая. Не мога да наклоня, защото иначе ще се разлее. Та, 3... 2 1 Беше много вкусно, скъпи приятели, все едно съм изял цяло пиле. Не е хубаво, наистина не е хубаво, чак толкова много без нищо на сухо деца, вика. Да, абонирайте се за YouTube канала ми, скъпи приятели, аз съм Джани Стилов, ще се видим отново, чао.